Отговор на неспазените обещания на фармацевтичните компании. Недостигът на ваксини в Европейския съюз предизвика реакции срещу износа на дози към трети страни. След Италия, Франция и Австрия блокират количества, предназначени за чужди пазари. А у нас хакери атакуваха електронната система за запазване на час за вакцинация. Работи ли в момента? Започваме. Спират плановите операции и прием в болниците в почти цялата страна. Единствената помисъл в тези действия е да могат да се освободят достатъчно легла за ковидни пациенти. В последния си работен ден партиите в 44-то Народно събрание се скараха на тема ваксини. Защо и какво решиха? Старт на електронната система за желаещи да се вакцинират и две хакерски атаки само за ден. До ранния следобед все пак успешно се регистрираха повече от 40 000 души. Начало на предизборната кампания за следващ парламент. Те предлагат, ние избираме. А БНТ ще ви помогне най-добре да вземете информирано решение. Къде и как можете да срещнете политиците при нас? Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосев. Добър вечер. От понеделник плановият прием и плановите операции спират. Това се отнася за болниците, които попадат в така наречените червени зони по разпространение на заразата в страната. А червените зони вече обхващат почти цялата страна. Към днешна дата 3/4 от страната е в тревожната червена ковид зона. Заболели над 120 души на 100 000 население. Няма обаче национална забрана за плановия прием и операции, а всеки областен щаб ще решава сам как да действа. Сега Цанка Николова на пряката линия по темата. Здравей, защо се стигна до тези решения? Добър вечер. По-висока заболеваемост в последните няколко дни и съответно нови ограничителни мерки, този път обаче само за болниците. Към днешна дата 14-дневната заболеваемост в страната е 301 на 100 000 души. Това налага преустановяване на плановите операции и плановият прием в болниците в червените зони. За съжаление, те са повече от тези в оранжевата и жълтата. От заповед на директора на столичното РЗИ става ясно, че във всички лечебни заведения за болнична помощ и комплексните онкологични центрове в София се преустановява плановият прием с някои изключения. Заповедта влиза в сила от понеделник. В София област, област Пловдив и в Бургас се увеличава броят на COVID леглата. За различен период от време в някои болници се отлагат и свижданията. Вижте още в репортажа. По-високата заболеваемост от последните дни доведе до въвеждане на временни противоепидемични мерки. Плановите операции и плановият прием ще спрат във всички болници в червените зони. За съжаление, те са повече от тези в жълта и оранжева зона. Последните данни показват, че 5 области са в оранжевата и една в жълтата зона. За това се стигне до издаване на заповеди на различни места в страната. Единствената умисъл в тези действия е да могат да се освободят достатъчно легла за ковидни пациенти. Днес директорът на столичното РЗИ разпореди плановият прием и плановите операции да бъдат преустановени във всички лечебни заведения за болнична помощ и комплексните онкологични центрове на територията на София. С изключение на дейностите, свързани с трансплантация на органи, тъкани и клетки, диагностиката и лечението на пациенти с онкологични и онкохематологични заболявания, дейностите по асистирана репродукция и ражданията, независимо от метода на родоразрешение, дейностите по рехабилитация, продължително лечение и психиатрична помощ. С новите мерки ще се избегне евентуален натиск върху болниците у нас. На седмична база се увеличава процента на новопостъпилите с COVID-19, средно с около 2-2,5%. Сега в COVID-бокса или COVID-отделенията лежат 103 пациенти, като от тях 10 са интензивни. Останалите са средно тежки случаи.
И всеки ден имаме нови случаи с около 4-5 от всички, които преминават през спешното отделение. До решението за тези нови мерки в лечебните заведения се стигна, за да има достатъчно легла за COVID пациенти. Проблем в Александровска болница към момента няма. Заетите легла са около 40% от общо разкритите. Няма и липса на кадри. Александровска болница не закри леглата COVID-ните, защото имахме ясна представа, че това ще се случи горе-долу, кога ще се случи новата вълна, така да се каже, покачването. И второто, че с оглед структурата на болницата не предполага закриването и в рамките на 48 часа разкриване отново на тези легла. От понеделник, с цел да се ограничи разпространението на COVID-19 в най-големия спешен център в страната Пирогов, по заповед на директора ще бъде засилен контролът по входовете на болницата. И още. Спира плановият прием и плановите операции. Забраняват се свижданията. Разрешава се само по един придружител на тежко болни пациенти, преминаващи през приемните кабинети на мултипрофилното спешно отделение на Пирогов. Колкото до новата електронна система за записване на час за вакцинация, професор Борис Богов вижда някои проблеми. Той се опасява, че възможността всеки да избира ваксината си ще бъде проблем заради забавянето на доставките от страна на фирмите. В този електронен регистър е дадено 10 минути за обработка на всеки един пациент, т.е. желаещ да се вакцинира, което е абсолютно недостатъчно, защото само академичните минути, академичният час за прием един пациент, който вакцинирането не е конвейер. Той трябва да бъде разпитан, той трябва да бъде оценен правилно и след това да бъде вакциниран. 10 минути според мен е изключително малко. Към момента доминантен у нас остава коронавирусът. От декември до сега у нас няма регистриран случай на грип. На този фон желаещите да се имунизират се увеличават. Над 41 000 души се записаха за вакцинация срещу COVID-19 в електронния регистър до 17 часа днес. По-рано днес обаче системата за записване за вакцинации беше атакувана. Два пъти. Атаката е неутрализирана и няма пробив в системата, увериха пред БНТ от Министерството на здравеопазването. От информационно обслужване обясниха, че системата е атакувана от така наречените ботове, които генерират изкуствен трафик с цел да блокират достъпа към него. Платформата обаче е успяла да ги потисне и така не се е стигнало до срив. През деня са получени много сигнали, че хората не успяват да си направят регистрация. От информационно обслужване обаче обясниха, че причината за това са некоректно въведени данни. Приетата заявка за вакциниране обаче не гарантира, че когато ви дойде редът, ще има от желаната ваксина. Не гарантира, че изобщо ще има ваксина, защото това зависи от доставчиците. А те се бавят и се трупа напрежение. Така днес се стигна до скандали между чакащи пред имунизационните кабинети в Реза и Варна. Хора, на които предстои ревакцинация и такива ангажирани в предстоящите парламентарни избори, са влезли в конфликт с хора, които чакат за масова имунизация. Според направената от Рези организация, целевите групи се вакцинират от 8 до 12 часа, а останалите след обед. Това обаче не се спазвало от всички. Ето историята. Конфликтът между чакащите пред имунизационният кабинет започнал рано тази сутрин. Половин час преди той да отвори, хората направили списък кой кога ще влезе да се вакцинира. Там хората бяха не по-малко от 70-80 души. В един момент излезе полицай и каза, че трябва да влязат целевите групи. И там вече хората се изпокараха. Те искаха да си влязат по този списък, който отвън са си направили. Без значение има ли зелен коридор или целеви групи. Оказва се, че много хора не знаят кога работят зелените коридори във Варна, а те са отворени само след обед. Липса информираност у хората, кога биха могли да отидат. Защото когато отидат вече там, те биха могли да видят, че тяхното време по зеления коридор е от 12:30. Но те много искаха да влязат веднага. Има малко объркване, просто хората не знаят, са дошли в времето, когато не сме за втора вакцинация, а са дошли за първа. Заради недостига на ваксини, отворени зелени коридори има само в Рези и Варна, в първа и в пета поликлиника. Всяко ДКЦ на ден разполага с по 3 флакона от ваксината на AstraZeneca. С тях могат да се имунизират 33 души. Единственият нощен кабинет за имунизация се намира в ДКЦ Света Клементина. За тази вечер са осигурени 5 флакона от същата ваксина. Кабинетът ще работи и през почивните дни. Вакцинацията ще става след предварително записване на телефоните, обявени в сайтовете на поликлиниките. Маските във Враца стават задължителни и на открито. Причината е в увеличаващия се брой заразени.
В града се преустановяват болничните свиждания. Очаква се решение за спиране на плановите операции, което днес предложиха от РЗИ и Враца. Вижте. Новозаразените с COVID в област Враца са близо 500 на 100 000 души за последните 14 дни. Това наложи Врачанската здравна инспекция да въведе и по-строги мерки в общината. От днес на открито е задължително носенето на предпазна маска в случаите, когато има струпване на хора, а именно когато е невъзможно да бъде спазена дистанцията от метър и половина, като това най-често се случва при пазарите, тържищата и изложенията. А днес по улиците на Враца се оказа, че хората не бяха запознати с новите ограничителни мерки. Не знаех. Значи имам я в момента, ще я сложа. Да покажа дисциплинираност. Не, за от вас чувам. Ще се коригирате ли? Да, ето, веднага. Задължителна е маската и при провеждане на мероприятия на открито и закрито от всички участници. От днес се забраняват и свижданията в лечебните заведения, а при продължаващ ръст на заразени ще бъдат преустановени и плановите операции, предлага местното РЗИ. Една много важна мярка за нас, за община Враца, е възможността на децата от подготвителните за училище групи да могат да останат вкъщи, без това да е проблем за отсъствието от детската градина. От началото на пандемията област Враца не е достигала такъв ръст на заболеваемост. В момента е под сериозен натиск и трите отделения. И ние бихме искали с тези допълнителни мерки, които са разпоредени от директора на РЗИ, да стопираме малко това постепенно повишаване на броя на заразените лица. По последни данни, област Монтана също е в червената зона по брой новозаразени с COVID. Статистиката показва над 120 нови случаи на 100 000 души. А в област Видин епидемичната обстановка остава спокойна. И реакция на неспазените обещания за доставка на ваксини от фармацевтичните компании. Франция може да стане втората европейска държава след Италия, която да блокира износа на ваксини за трети страни. След като Рим обяви, че няма да достави 250 000 дози от AstraZeneca на Австралия, Париж намекна, че също може да се възползва от възможността да запази необходимите количества за собствени нужди. От Европейската комисия подкрепиха решението на италианското правителство тогава с аргумент, че компанията производител е доставила чувствително по-малко ваксини на Съюза от договореното. Напрежението между AstraZeneca и Европейския съюз продължава да се покачва. Брюксел и компанията се договориха за 300 милиона ваксини с опция за допълнителни дози, но вместо очакваните до края на март 100 милиона, от AstraZeneca ще доставят само 40. Ето защо Италия обяви, че ще блокира износа на 250 000 ваксини, произведени в страната, които е трябвало да бъдат изпратени в Австралия. Аргументът – Австралия не е сред най-засегнатите от пандемията държави и на този етап Италия и целият Евросъюз имат по-остра нужда от ваксини. Рим подчертава, че това не е враждебен акт спрямо трети страни, а единственото възможно решение в момент, в който фармацевтичните компании не изпълняват ангажиментите си. Френският здравен министър не изключи вариант страната му също да блокира износа на препарати срещу COVID-19. Франция вярва, че трябва да имаме единен европейски подход. Обсъждаме ситуацията с нашите италиански партньори, както и с другите страни членки. Трябва да бъде сигурно, че производителите ще изпълнят поетите към нас ангажименти. Австралийският премиер заяви, че една липсваща доставка няма да попречи на вакцинационния план в страната му. Въпреки това, той призова Европейската комисия да преразгледа решението на Италия. В Италия умират по 300 души на ден. Разбирам защо там, а и в други европейски държави се притесняват от ситуацията. Преминават през тежка криза, а същото не важи за Австралия. Въпреки това, ние ще направим всичко възможно да си подсигурим необходимите дози от ваксините на Pfizer и AstraZeneca. От Еврокомисията съобщават, че макар и други държави от Съюза да са изразили готовност временно да блокират износа на ваксини, за сега единствено Рим е подал официално искане. Комисията няма да попречи на страните членки да прибегнат до такава мярка, тъй като производителите на ваксини не спазват уговорения график за доставки за Съюза. Днес беше последното редовно заседание на 44-то Народно събрание на България. Депутатите излизат в предизборна ваканция. В последните часове на този парламент депутатите гласуваха решение да възложат на правителството да обсъди с Европейската комисия възможността България да преговаря за ваксини с страни извън Европейския съюз. Така управляващите промениха искането на БСП кабинетът да преговаря за доставка на руската ваксина Спутник. Това предизвика остър спор.
Размяна на взаимни обвинения за това кой за коя ваксина лобира белязаха последното работно заседание на 44-тия парламент. Опозицията настоя тяхното предложение за руската ваксина Спутник да се гласува отделно от предложението на управляващите. Отрекоха да лобират заради пристрастие. Ако половина Европа са лобисти на ниво лидери и правителство, Израел, Турция, Черна гора, Сърбия, то цяла Европа, лидерите им са обхванати от някакъв лобизъм за руска ваксина. Не, тези хора имат характер. Мотивът на управляващите да променят формулировката и да отхвърлят решение за преговори само за руската ваксина е да дадат по-голяма възможност за договаряне на ваксини с страни извън Европейския съюз. Искат още и да се спази законодателството, а то изисква ваксините да са одобрени от Европейската лекарствена агенция. Искам да подчертая, че с нашето решение ние гарантираме достъп на българските граждани до всички одобрени от европейските регулаторни органи ваксини. За това, защото ние преди всичко сме загрижени за това ваксините да бъдат безопасни, ефективни и ефикасни. Зам-председателят на парламента Валери Симеонов предложи компромисен вариант, за да прекрати размяната на реплики. Възлага на Министерския съвет да предприеме всички необходими действия за осигуряване в страната на необходимите за изпълнение на националния вакцинационен план за COVID-19 ваксини след одобрението им от Агенцията по лекарствата и Министерството на здравеопазването на Република България. Предложението беше отхвърлено. От ДПС са убедени, че ваксините трябва да са изпитани и одобрени, но определиха подмяната на искането на БСП с друго като еманация на политическото надцакване. Беше правилно да се отправи едно послание, може би за първи път в края на това Народно събрание, от цялата комисия по здравеопазване, както и от Народното събрание, че с грижа за хората се възлага на Министерски съвет, спазвайки правилата, които са определени от регулаторните органи, да направят всичко възможно да обезпечат достатъчно количество ваксини. В последното си работно заседание депутатите отложиха гласуването на така наречените творчески пенсии на още 92 певци, музиканти и артисти. Причината точката да отпадне от дневния ред е, че в деловодството на парламента нямаше внесен доклад за решението. Това, което 44-то Народно събрание не успя да реши, е да направи всички промени в наказателния кодекс, който непрекъснато се нуждае от ремонт заради това, че законът е стар. Не успяха със законодателството по детското правосъдие, фалита на физическите лица, както и да регламентират дейността на колекторските фирми. Днес депутатите работиха за последно. Официално ще се съберат за разпускане на този парламент на 25 март, ако до тогава не се наложи да работят извънредно. Така изпратихме този парламент. И така, официално започна предизборната кампания за 45-то Народно събрание. Ще продължи до 2 април. Всички събития, свързани с кампанията, трябва да са съобразени с противоепидемичните мерки. 3 април е ден за размисъл. За подкрепата на избирателите се борят 22 партии и 8 коалиции. А от тази вечер Българската национална телевизия отваря ново пространство за представяне на политическите платформи и идеи на кандидатите за парламентарните избори на 4 април. Водещ на Гласовете на България тази вечер е Нора Арсова. Нора, здравей! Какво здравей. Ще видим? Добър вечер! След минути започва предаването Гласовете на България. Нашите зрители знаят всичко за изборите, може да се види само в ефира и платформите на БНТ. Целта на екипа ни е да дадем пълна информация как се гласува и кои са кандидатите. Освен подготовката за вота, при нас можете да видите предизборните послания на партиите и да чуете повече за намеренията им за следващите 4 години. Важното и особеното при вота този път е машинното гласуване и пандемията, така че и те ще бъдат във фокуса ни още сега в първото издание на предаването ни. В студиото с председателя на Централната избирателна комисия Александър Андреев ще говорим за най-важните и съществени моменти при тези избори. Започваме само след малко. Гледайте ни всяка вечер след Посвета и у нас в 20 часа. Благодаря, Нора. Предизборната кампания започна. През следващите 30 дни политиците предлагат, а ние, избирателите, избираме. А Българската национална телевизия ще ви помогне най-добре да вземете информирано решение. Избери най-важният отговор. Избери твоята кауза. Избери твоят лидер. Избери в ефира или в мрежата. Всичко за изборите. Само по БНТ. Избери всяка сутрин. Всеки следобед. Всяка вечер.
Избери твоята идея. Избери важното. Вижте, чуйте, реагирайте и на БНТ Нюс БГ. Двама американски сенатори критикуваха управлението у нас. Корупцията, влошаването на медийната свобода, политизирането на съдебната система и други заплахи за върховенството на закона създават сериозни предизвикателства пред двустранните отношения между България и Съединените щати, пишат в позиция двамата. Президентът ни Румен Радев заяви, че тази позиция отразява всичко, за което той е говорил от началото на мандата, както и това, заради което хората са протестирали. От Външно министерство изразиха учудване от личната позиция на американските сенатори и отбелязаха, че тя не изразява мнението на Сената, както и не отразява равнището на двустранните отношения. В министерството са получили уверения и от посолството на Съединените щати в София, и от Държавния департамент, че това изявление не обвързва американското правителство, което по никакъв начин не би искало да влияе на предизборната кампания у нас. Към другите теми, президентът и върховен главнокомандващ Румен Радев коментира днес, че българската армия се развива с непознати темпове през последните 3 години. На годишната конференция на началника на отбраната стана ясно, че заразените с коронавирус в армията ни са само 2%. Стана ясно също, че българска фирма може да произведе новите бронирани машини за пехотата. Вижте. Българската армия остава на първа линия в борбата с коронавируса. 2% от военнослужащите в българската армия са заразени с коронавирус. Военно-медицинската академия и 5-те основни военни болници продължават да поддържат най-много легла и да приемат най-много пациенти. Ние мобилизирахме и всички онези военнослужащи, които имат медицинска подготовка. Т.е. те са минали през обучение за санитари. Да облекчат труда на лекарите и на медицинските сестри в военните болници. Заради заразен екипаж е отменено участието ни в учението Посейдон на НАТО в Черно море. Когато в един екипаж от 40 човека имаш 4-5 болни, логично е да го поставиш целият екипаж под карантина, а не да ги пуснеш да излязат в открито море. Проектът за два нови модулни патрулни кораба и изтребителите F-16 вървят в срок, отчета началника на отбраната. Отчетахме една динамична, трудна, предизвикателна година, но общата оценка е, че армията се справи блестящо с задачите. Президента и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Румен Радев даде също висока оценка за армията, която продължава да работи с стара техника, недофинансиране и в условията на пандемия. За последните 2-3 години въоръжените сили се развиват с темпове непознати от последните десетилетия. Той алармира обаче, че страната ни може да остане без учебна авиация тази година, а летателните часове на бойните ни летци са опасно малко. Има опасност учебната ни авиация тази година да остане без самолети, което обезсмисля проекта за изтребителя. Проекта за нови 150 машини за пехотата ще бъде променен и може би ще бъде изпълнен от фирма от българския военно-промишлен комплекс. Полицаите, подсъдими за смъртта на Ангел Димитров Чората, са виновни за причиняване на смърт по непредпазливост по време на ареста, реши Върховния касационен съд. Те обаче няма да бъдат наказани, тъй като е изтекла давността. Вероятно помните, Чората почина по време на арест по Гоевград на 10 ноември 2005 година. А шофьор с повече от 3 промила алкохол в кръвта и с отнета книжка е причинил катастрофа с един загинал на пътя между Врачеш и Ботевград. Иво Никодимов следи случая. Иво, този шофьор е добре познат на силите на реда. Да, точно така. Той има общо 4 присъди, като 2 от тях са за шофиране след употреба на алкохол. Има съмнение, че по време на катастрофата, станала вчера малко преди 18 часа, е бил и под влиянието на наркотици, но дали е така, само кръвните изследвания ще докажат. За последните 2 години многократно е санкциониран за нарушение на пътя. Има типичен профил на агресивен и опасен за околните шофьор. Часове преди последното шофиране вчера е прекарал на чашка със свой приятел, който е загинал на място по време на катастрофата. 42-годишният шофьор и негов 44-годишен приятел седнали още преди обяд в заведение във Врачеша на чашка, разказали свидетели. Поръчвали многократно и към 17 часа решили да отидат в механа в Ботевград. Качили се в автомобила на по-младия мъж и тръгнали. След като излязъл от селото, шофьорът започнал да кара много бързо. Същия е предприел маневра изпреварване, като най-вероятно не е съобразил
изпреварването, прибирането след това в собственото платно, оттам колата се завъртяла и се е буснала в дърво. Прибирайки се в своето платно, 42-годишният шофьор удря странично в преден ляв калник изпреварвания автомобил, в който се е возило семейство с две деца, твърдят свидетели. Оказва се, че причинилият катастрофата редовно шофирал рисково. Водачът е с така доста административно-наказателни актове по закона за движение на пътищата. За последните няколко години е залавян с управление на МПС с употреба на алкохол над 1-2-3 пъти. Така че оказва се, че същия е доста агресивен водач и доста опасен за останалите. През последните две години има над 19 акта за нарушения по пътищата. Шофьорската му книжка е отнета. Два пъти е осъждан и за шофиране след употреба на алкохол. Наказанията са му пробация. Едното е 2007 година, другото мисля, че 2010 беше. Специално за употреба на алкохол. Тоест в случая няма да бъде в условията на рецидив да се гледат? Не е предвидено наказание, не е предвидено престъплението да е при условията на рецидив за употреба на алкохол, но той е различен състав, т.е. утежняващо вината обстоятелства. 42-годишният мъж ще бъде задържан за 72 часа и прокуратурата ще иска от съда постоянен арест за него. Иво, и все пак, какво наказание може да получи този провинил се многократно шофьор? Сега. При стандартно обвинение наказанието от 5 до 15 години затвор, ако обаче се съберат доказателства за така наречения предполагаем умисъл, тогава може да бъде 15 до 20 или до живот. Трябва да ви припомня, че още миналата година главният прокурор поиска наказанията за катастрофи след употреба на алкохол да бъдат завишени и да се конфискуват автомобилите на всички шофьори, които са хванати зад волана с повече от 2 промила, при това независимо чия собственост е автомобила. Иво Никодимов за тежка катастрофа край Ботевград. Благодаря. Продължаваме с теми от света. Три мощни земетресения разлюляха крайбрежието на Нова Зеландия. Беше издадено предупреждение за цунами, което няколко часа по-късно беше отменено. Най-силният трус обаче е бил с сила 7,9 по Рихтер, според Европейския сейзмологичен център. Наложила се евакуация, паниката е предизвикала задръствания и проблеми с движението. В Южния Тихоокеански архипелаг и Нова Каледония вълните достигнаха 3 метра. Няма данни за жертви и материални щети. Папа Франциск започна 4-дневно историческо посещение в Ирак. Това е първото задгранично пътуване на папата след началото на пандемията и първо изобщо посещение на глава на Римо-католическата църква в арабската страна. Светият отец ще изрази солидарност с намалялата християнска общност в Ирак и ще насърчи междурелигиозния диалог, като се срещне с най-високопоставения духовен водач на мюсюлманите шиити. Папа Франциск предприе визитата в Ирак въпреки рисковете със сигурността и коронавируса. Това е емблематично пътуване и е дълг към земята, която беше мъченик толкова много години, каза светият отец. На летището в Багдад той беше посрещнат от иракския премиер Мустафа Ал-Кадими и получи топъл прием от домакините. Официална церемония по посрещането на главата на Римо-католическата църква се състоя и в президентския дворец в Багдад. 84-годишният папа каза също, че идва в Ирак като поклонник на мира. През 1999 Йоан Павел II отлага посещение в арабската страна, след като преговорите с тогавашното правителство на Садам Хюсин се провалят. Не може иракските християни да бъдат изоставени втори път, каза Франциск. Християните в Ирак са се свили до около 250 хиляди души от 1 милион и 400 хиляди. Много от тях бягат от размириците и насилието, обхванали страната след американската инвазия през 2003. Десетки хиляди се спасяват от изтъпленията на Ислямска държава през 2014. Нека оръжията замлъкнат, призова папата в президентския дворец. Нека разпространението им бъде ограничено, тук и навсякъде. Нека пристрастните интереси да свършат и гласа на миротворците да бъде чут. Гласа на смирения, бедния, обикновените мъж и жена, които искат да живеят, работят и да се молят в мир. Папа Франциск посети и католическата катедрала в Багдад, където се срещна с епископи, свещеници и семинаристи. И сега поглед към една изложба като алтернатива на стреса от пандемичното ежедневие. Тя е само началото на мащабния проект на художника Сратимир Савов, първата част представена в фоайето на театър Сълза и смях. Видяхме и ние, вижте я.
Родена по време на пандемия, изложбата ни пренася в епохата на Данте Алигьери. С пандемична чума и съпътстващите я страхове и страсти, създава велики произведения на изкуството и белязала Европа завинаги. Порцеланови и лютни отварят диалога. На тези неща противопоставям една експресивна керамична скулптура, която е от теракот. Тя е от червен материал, той не е толкова високотехнологичен, но е много експресивен, в малко гротесков, доста сатиричен жанр, гротесков повече, с който илюстрирам един порочен свят, който, дай Боже, да си отиде и на негово място да дойде нов, нравствено по-добър, най-малкото. Актьор и художник Сърцимир Савов отваря пространството и към нови публики. Изложбата, наречена «Музикален диалог за инструменти от порцелан и публика от червена теракота», се отправя на пътешествие в нетрадиционни пространства. Авторът вярва, че ще остави мнозина размисъл и приятно чувството от ехото на този мълчалив концерт. И вече работи за продължението «Голям симфоничен оркестър». Това беше по-важното до момента. Приятна вечер!